Хората са тези, които създават духа на една община, нейната амбиция и цели. За мен смисълът на политиката е да събира, а не да разделя, да показва уважение и да помага. Винаги сме вярвали, че най-важно е отношението към децата и тяхното бъдеще. През годините санирахме всички училища и детски градини. През последните години учениците на община Смолян по традиция заемат призовите места на национално външно оценяване в 4 и 10 клас, както и на държавните зрелостни изпити в 12 клас. Това е доказателство, че когато община и училище гледат в една посока, успехът е естествен резултат. Изградихме множество спортни и детски площадки, а в последния мандат обновихме изцяло стадион Смолян. Занимавам се с спортна дейност от много години. Преди 53 години съм дошъл тук на този стадион. Човекът Николай Мелемов е единственият кмет, който даде най-много за развитието на спорта в Смолян. Смолян е сочен за пример за подпомагане на спорта. Днес имаме условия, които могат да спортуват децата, карат да се интересуват от футбол, волейбол, баскетбол, плуване и всички спортове, които принадлежат в града. Чрез общинския плувен басейн на град Смолян ние имаме чудесна придобивка и възможност да възвърнем традициите на смолянското плуване. Басейнът е посещаван от 300 деца от целия град, както и от околните общини и села. Възстановихме и неделното килийно училище в Широка лъка. Природата е била щедра към Смолян, но и хората на Смолян са щедри на гостоприемство. Посрещнахме над 300 000 наши сънародници и гости от чужбина на Роженските поляни. Някои казват, че тук звездите са по-близо, а за да ги видим по-добре, ремонтираме основно планетариума и го оборудваме с най-съвременната апаратура. Това ни нарежда сред малкото общини в България, които имат такава ценност. Тук се срещат знанието, науката и мечтите. Центърът на една община е нейната визитка. Затова обновихме водната каскада на новия център. Санирахме 60 жилищни блока и обществени сгради. Инфраструктурата изисква много усилия, средства и време. Въпреки трудностите и многобройните кризи през целия мандат, успяхме да ремонтираме 24 улици в града и много други в селата. Благоустроихме междублокови пространства, ремонтирахме водопроводи в селата и улици в курорта Пампорово. Смолян е нашият дом, в който всеки трябва да се чувства сигурен и защитен. Подменихме изцяло уличното осветление, което дава комфорт за жителите и гостите на града. Предстоят ни още много реализирани проекти, но за да продължим, се нуждаем от вашата подкрепа. Вярвам в мъдростта ви и очаквам вашето доверие.